Здравейте! Здравейте! Това са новините от днес. Ние сме Трапстър и Кирзан. Така, водещите новини от днес ще ви бъдат представени от моя събеседник Кирзан. Добър ден, аз съм Кирзан. Днешна новина е едно момченце иска, болно е, но иска да си остане в къща. И не ни дадоха да го видим. Сега Трапстър ще ви запознае с небостъргача. Така, от днес започна строежът на един много висок небостъргач и стигнаха до доста далече, но според мен все още небостъргачът прилича на кучи гъс. Но менеджерите, строителните работници, строителите и всичките тия хора, дето гледат като боливичета строежа на този небостъргач, ни увериха, че той ще бъде велик. Сега Кирзан ще ви запознае с новия замък, който беше построен наскоро. За новия замък много хубав, даже логото му е на земята, направено от велик майстор. И има някакъв лудак, който отскача и се прибива. Кадрите са готови и ще ви ги покажем края на новините. Сега нека отидем да видим това небостъргач. Хайде, Трапстър, давай, аз те следвам. Така, ще ходим. Както виждате, едни статуи има тука. Хубаво е, че ги има. Така, ходим. Така, моят събеседник Кирзан, както и оператор, ще се качи на хеликоптер и ще се видим на върха. Аз като по-цивилизова ще се кача по асансьора. Включване на супер луксозния асансьор. Качваме се. Разбира се, трябва да запомните, че хеликоптерът е малко по-бърз от асансьора. И за това ето ни тук. Можеш да ме видиш. Така. Така. Както виждате, е започнат строежа на втория по-малък сектор с етажи. Този небостъргач стига чак до облаците и даже ги надминава. Аз ще се кача. Ела да ме снимаш. И така. Както виждате, сега аз ще се хвана за хеликоптера. Т.е. с моя приятел Кирзан ще се хвана за него. И ще отидем долу, за да ви покажа недовършената стена. Айде! Скачай. Слизаме. Скачай. Така, това както виждате е недовършената стена, а това тук е един облак, който преминава през нея. Не така, хеликоптера стабилизира. Не, малко технически усложнения. Така, както виждате, този небостъргач прилича на Stronghold. Но скоро ще сложат осветлението, ще довършат стената и ще го направят още по-голям, висок и надяваме се няма да прилича на кучи гъс. Така, а ние до тогава ще можем само да гледаме като боливичета и да се наслаждаваме на строежа. Дари, паднах! А това е лобито, дами и господа. Красиво е, нали? Да. Така, а сега моят приятел Кирзан ще ви представи. Всъщност не, понеже Кирзан е в хеликоптера и още има проблеми с него, аз ще ви представя замъка. Аз ще се кача горе и ще говоря някои думи на зрителите, а ти намери човека, който скачаше върху замъка. И така. Да, къде ли е той? Новините са, днеска небостъргача ще го довършат след няколко дена, даже може би и седмица. А пък, трябва да пиме. Човек, намери го! Добре, ето сега го ще слезем от тук. И сега отиваме към човека, който скача върху замъка.
Извинете, господине! Господине, може ли да ни дадете интервю, моля ви? Ще ни дадете ли интервю? Не. Моля ви, господине, интервю искаме. Окей. Искам Да. да съм известен. Господине, какво ви накара да скачате тука? Какво ви накара да скачате тука? Ще ти кажа. Много интересно. Така, тези камъни в този замък са направени като трамплин. И ще ви кажа защо дойдох тук. Първоначално убих един човек с моят енчант на диамантен меч и реших, за да не ме съдят и да нямам затвор, реших да отида на някъде на високо и да се самоубия, като скоча. Добре. Но после открих тези камъни и разбрах, че са много хубави за подскачане върху тях. И сега, за накрая... 2, 1, почва пак. И сега, господине, вече като ни дадохте интервюто, какво решавате да направите? Както ви казах, ще се самоубия. Абе, сега ще умреш, бе. Не, Сега ще убия. не, бягам! Ще си взема диамантен меч. Я! Не! Прераб. Ненужен буклук. Дали? И това бяха водещите новини.